Най-малко 45 протестиращи са убити и повече от 20 други са ранени само за последните 24 часа по време на продължаващите антиправителствени протести в Ирак. Премиерът Адил Абдул Махди обяви по-рано, че в страната има голяма конспирация срещу законната власт. Министър-председателят допълни, че има злощастни инциденти по време на демонстрациите и Комисията по установяване на факти публикува доклад по този въпрос. Част от насилието е извършвано от анонимни и маскирани лица, обяснява Махди. Премиерът коментира, че правителството е в състояние на отбрана и въпреки конспирациите и сериозния натиск, властта продължава да поема отговорност за защита на гражданите. По демонстрантите е стреляно. Това се е случило на стратегическия мост Ахрар в столицата Багдад, съобщиха служители по сигурността и медицината. Мостът води до силно укрепената зелена зона, седалището на правителството в Ирак наблизо. Протестиращите заеха части от три моста, всички водещи към укрепената зона. В сряда демонстранти подпалиха иранското консулство в светия град Наджаф. Иранският персонал не е пострадал и избягал през задната врата. Междувременно официален Техеран осъди нападението. Телевизионният канал Al Arabiya съобщи, че броят на загиналите в сблъсъците на демонстрантите с полицията в Ирак през последното денонощие е 45 души. Новата вълна от безредици в Ирак започна в четвъртък сутринта с палежа на Генералното консулство на Иран в град Наджаф в южната част на страната. Там, по последни данни, вече са загинали 12 протестиращи. В град на Сирия, по данни на канала, са загинали най-малко 25 души, съобщава се и за убити в столицата Багдад. В случай на нужда, Москва е готова да окаже съдействие за разрешаване на кризата в Ирак, информира РИА Новости. Пред журналисти заместник-министърът на външните работи на Русия Михаил Богданов заяви: «Ние като приятелска страна винаги сме готови да окажем помощ за решаването на тези проблеми. Ние сме в контакт с ръководството на Република Ирак и в Багдад, и на север, в Кюрдистан имаме генерално консулство и в Басра, и в южните райони, където демонстрациите са в особено остра форма», заяви Богданов. От началото на октомври демонстранти в Ирак искат оставката на правителството, борба с корупцията, безработицата и подобряване на условията на живот. Медиите твърдят, че в сблъсъци са загинали повече от 390 души, пострадали са около 15 000. Настоящите демонстрации са най-мащабните от свалянето на Садам Хюсейн през 2003 година.